Дезинформацията за войната в Украйна и за COVID-19 използва сходен език. Открояват се едни и същи, силни, емоционално натоварени понятия, например геноцид. Невярното твърдение, че правителството в Киев провежда геноцид срещу населението в източна Украйна, се изтъква от Русия като основен мотив за войната срещу Украйна. В дезинформацията на тема COVID-19 често се среща мотива, че пандемията е организиран геноцид срещу човечеството. Като геноцид е определена и вакцинацията срещу COVID-19. Кремъл разпространява активно неподплатени с факти твърдения за съществуването на опасни биолаборатории в Украйна, финансирани от Съединените щати. Невярно се твърди, че в тях се разработват биологични оръжия, а коронавирусът, причинител на COVID-19, е едно от тях. Внушава се, че Пентагонът провежда биологични експерименти с хора в различни държави, включително в България. В България идват американци да правят биологични експерименти с наши войници. А според Кремъл, в Украйна вече дори са произведени войници-чудовища чрез генетична промяна. Според една от най-популярните конспиративни теории за произхода на COVID-19, той е създаден като биологично оръжие. Ваксините са наричани експериментални течности. Невярно се твърди, че убиват, причиняват тежки увреждания или променят човешкото ДНК. Друго невярно твърдение, използвано от Кремъл като аргумент за войната в Украйна, е, че властта в Киев се държи от нацисти. Аналогии с нацизма и фашизма се правят и по отношение на пандемията от COVID-19. Противоепидемичните мерки са определени като медицински фашизъм. Говори се за концлагери за невакцинирани и нов Нюрнбергски процес срещу виновните за пандемията. По данни на платформата Европейският съюз срещу дезинформацията, от началото на руската инвазия в Украйна, употребата на думата геноцид в руските държавно контролирани медии се е увеличила 5 пъти, а на думата наци – 3 пъти. Приликите между дезинформацията за COVID-19 и войната в Украйна не са случайни. По данни на Европейската служба за външна дейност, Русия е сред най-активните разпространители на дезинформация за COVID-19 и ваксините.